Днес се озовахме на едно страхотно събитие, което няма да повярвате, което може да служи само единствено в Тайланд. На пушен бокс. Елате с мен да ви покажа повече. Да, чули сте съвсем правилно. След малко ще гледаме... Аз съм държачка на алкохол. След малко ще гледаме на пушен бокс. На пушени да боксират, да се състезават. Аз не пуша трава, но в Тайланд е легално това нещо. Точно заради това... И тук всички пушат около нас. Да, всички пушат около нас и аз мисля, че ще напушим от зима. Аз не бих го желала, ама навсякъде има спотове, където продават трава. И съответно навсякъде е позволено да се пуши. Много ми е интересно в каква скорост хората ще се боксират. Или откъде ще знаем, че са напушени? По-преди да започне падат по един масур? Да, всъщност. Май да. Знаеш ли, аз като ми гледах рекламата за това събитие, май наистина преди да започнат да се състезават, те... Пушат? Да, те се запалват по един джойнт и... Това е скандално. Това е само в Тайланд много видиш. Да, да. Май се напуших от дима вече. А още не сме започнали. Събитие трябваше да започнем в 5 часа. Ние колко часа вече? 6:30 някъде. Още сме започнали. Просто на това събитие аз не очаквах да има чак толкова много хора, но има не ми пукай пръстите. Но има адски много хора. И също така има... Може да спреш да ми покажеш? Имам фетиш към пукане на пръсти. Тук намерих сценарий, кой и кога излиза. Има имена. Имената са много, меко казано, нестандартни. Хем има пушек там. Почва да се стъмва, че качеството на това видео няма да бъде хубаво. Те пушат по един кост преди битката. Да, в момента. Скандално. Чек, нямам да влезе за да видя. Колко ли бавен ще е този бокс? Сега теб ще те удашна. Много скучно, те много време се бавиха. Сигурно вече час и 45 минути, ние просто им чакаме. Изключително досадно и скучно. Да, значи много мраза, но това да го правят всичките евенти в цял свят. Ако пише, че евент започва в 1 час, примерно в 5, няма почне до 7. Започва се първият бой. То той, който е съдята, взема половината бойно поле. Не са толкова бавни, колкото очакват. Да. Бавните тук са само организаторите. Съдята е много голям. От време на време ми закрива всичко. Аз не очаквах, аз мисля, че ще бъдат някакви бавни. Между другото, аз поначално бях за този човек, който е с сините гащи. И аз бях за него. Да, но май го набиха. Май да. А тук виж са, напушени луди руснаци, гледай какво става. Хареса ми всъщност как започва, те съвсем въобще не се пазят. Изобщо. Това е само първия матч, да. Следващия човек, който ще излезе на ринга, се казва наркотик атлетик. Какво по-точно трябва да ти бъде в главата, много за интересно да как се изглежда. Ами сигурно е някакъв атлетичен и... Наркоман. Не си защо би се кръстил така за Бога. Може би така влияе на жените. Да, може би така. Наркотично. Да, може би така. Тебе, къде ти бяха думите днес? Не знам, не мога да влогвам. Тя пред мен не може да влогва. Пред теб не мога да влогвам. Айде, чао. О, леле, той е с маска. Фен база. Боже, колко малък изглежда. Да. Майка му знае ли, че се е кръстил така? Мажат ги с нещо. Сигурно като ги удрят по лицето, за да се хлъзгат ударите. Но нека да не забравим факта, че сигурно точно преди да излезат на ринга са изпушили по 1 грам трава. Значи, пича, дето наркотик атлетик наби доста силно, има татуиран боксьор е тук на ребрата. Целият татуиран такъв лош. Представяш си, те победи в матч някой на име наркотик атлетик. Пича, който е с голямата брада, тук преподава Muay-Thai. В Кайф, в място, в което аз тренирам. Muay-Thai. Като
цяло на руски много думи са ги порусили, да. На Хитлер му викат примерно Гитлер и така нататък. На Хари Потър му викат Гари Потър. Според мен не е само на тези имена, просто хъто е Г. Да, хъто е Г. И като цяло много неща е така. Промениха им имената. Гани Уест. Не, Гани Уест си е Гани Уест. Да, бе, знам, просто би Гани Уест. Гани Уест. Тренира тук в нашия фитнес. Той не е само, че тренира. Така не преподава и е много свиреп. Да, много Там да да го видя как се бие. Но всъщност като го видя всеки път след тук по коридорите, аз веднъж иска да му направя комплимент за брадата, защото имам много добра рига. No English. No English. No English. Тук съм в момента и за двамата, защото единият тренираме с него, а другият не че тренираме с него, а просто сме се засичали в мястото. Ейжана ли? Не, този другия с брадата. Да. А този, който е азиатец, ами не знам просто. Защо за него? Не знам, изглежда ми благ. А този там, пич с мустака, той е очевидно треньор на треньора и той тренира тук и той преподава тук. Изглежда много лош. Да, не много лош. Той дори мустакът си е направил така, сякаш има усмивка надолу. Никога да няма усмивка. Леле! Как рядко, бля. Те много се бият. Мале. А бокс ли? Мачове, на които сме ходили, винаги хората се пазили, тук много се бият. Аз тук държа тази бутилка и така се. Ще се пази, това толкова ясно, това толкова страшно. Да, много емоция чувствам. Много емоция, да. Добре, както преди малко ви казах, че ми е много скучно. Връщам се думите обратно, въобще не е скучно и сигурно чакането си е заслужава. Беше скучно обаче. Беше скучно, да. Много бавно започвам. Аз дори не знам за кой съм. Аз съм за азиат. А ти по време на матча си сменяш съмнението? Не, просто изглежда ми сягаш, той е тук на чужна земя. Не, всъщност той е тук на неговата земя. Да. И започна да губи и тя започна да се крие. Много я хвана страх. И сега, ако той спечели, какво означава, че корупцията стигнала и до Тайланд? Равенство, да. Няма, това беше... Това не е окей. Добре, корупция стигна до Тайланд. Пича за шапката и гледа толкова щастливи весел седно, дошъл да се бие само заради безплатната трева. Да, дошъл тук само единствено за да се напуши. Да, а в този пичарата вдясно седно само е призванието в живота. Аз тайно се качих и тук можем да видим хората, които сега сигурно се подготвят. Въпреки, че имаше лента, която ме предупреждаваше да не се качвам, но искам само да видя дали тук въобще се вижда от тук. Не знам кой е този пич, сигурно малко по-късно ще излезе. Привет! Но аз вече съм за него. Много ми хареса как е облечен. Просто топ! Прибрахме се до вкъщи за малко и очевидно сме гладни. Не сме гладни. Просто те имат почивка. 30 минути. Аз като ги знам, аз ще заспа прав. Не, според мен, че 30 минути ще бъдат поне 45. Точно заради това ние се прибираме вкъщи за малко. Тия неща са за после. Някои хора биха казали, че се приберем да правим бърз секс. Истината е, че ще се приберем да ядем. Да гледаме едно аниме. Attack on Titan. Да, гледаме го и се връщаме обратно. Се връща обратно. Няма ли да дойдеш? Не. Защо? Много ми се спика, си казах, че ако се прибера няма да се връща. Добре, значи няма да се приберем. Те неща ги оставяме в мотора и се връща. Не, искам своя. Добре, аз ще се върна сама. Взехме изключително много различни неща, някакви снакове за 300 баци. 300 баци, това колко са? 18 лева. За 18 лева. Ох, Деян ме откраднал и ме заведе вкъщи общо взето. И тук си останахме и това няма да се връщам. То всъщност не беше много интересно, но това е самата истина. Просто много се разтегна.
Много късно вече стана. Те казаха, че започват в 5 часа, започнаха в 7. И после правиха почивка и нямаше къде се седнеш, ти постоянно стоиш прав, някой те бута, беше много досадно. Но всъщност матчът беше много готин, много ми хареса. Бих го оценила с 7 от 10. Има какво повече да се желая. Боксерите бяха много добри, рингът беше много зле, много малък. Мястото не беше подходящо. Микрофоните бяха много лоши. Започнаха много по-късно, отколкото обещаха. Ние си лягаме рано. Да, това е, че ние си лягаме в 10 часа, това също го има. Но утре е нов ден и нямам търпение да се събудя и да ви покажа какво ще правим утре. Следващия ден настана и отиваме. Общо взето в TikTok някакъв рил е гръмнал и много хора са ни изпратили рил на една българка, която е споделила за едно кафене с лъпчета. И ние сега отиваме да го видим. Ние пристигнахме. Току-що трябваше да си тръгнем от това кафене. Но защо? Вече ще го разберете в Надян влога. Да, тъпо. След като ни изгониха от мястото с лъвовете, дойдохме все пак да закусваме на брънч, то това дори няма да бъде закуска, то е колко часът? Навсякъде в TikTok питат Лиза къде е пирсинга на зърната. Ето. Яни. Баща ми ще го гледа този влог. Баща ти вече знае къде ти е пирсинга. Ето го. Изглежда много яко. Много ми харесва. Много харесвам такива естетически местенца. Това се намира точно в центъра на града, между другото. Яде ли се това иглолистно? Не, това е уха. Розмарин. Нямам търпение да го пробвам. Стига вече ми говори в моя влог. Нямам търпение да пробвам тази красота. Сега ще ви кажа и ако ми хареса, ще ви препоръчам това място. Много и харесва, препоръча го. Много ми харесва. Това е името на това място. Топ. Сметката ни е 43 лева за 2 сайбола, един сандвич с кашкавал и шунка. И вода и едно кафе. Вода и едно кафе. Мисъл, не знам дали е много или е малко. Аз вече тотално не знам какви са цените в България. За тук за Пукет ми звучи нормално. Но в Банкок мога да ядеш на много по-хай клас място за много по-малко пари. Но сега се замисля, колко да е една закуска в Хепи на човек. Ние в София сходи примерно старата госпожа. Там един брънч е 25 лева. Старата госпожа е такова място, много хайпнато. Има много хора там, които... То като кажеш брънч, искам да отида на брънч, има 5 места в България. Всички знаят за старата госпожа. Какво според вас е това? Много ли малко пари за брънч? Както знаете, аз вече съм шофьорка и сама карам наляво надясно. И сега отивам до Камала, който се намира наблизо около 40 минути с мотор или кола. Не, тук много шумно. И спрях на една уникално красива гледка, за да ви я покажа. Има едни стълбички, по които очевидно трябва да слезем надолу. Я да видим дали някоя змия ще ни изкочи сега тук. Има цикади, които издават много силни звуци. Харесва ми на това място, че буквално няма никой. Добре, нека се върнем към мотора и да продължим. Гущер! Гущер! Аз се прибрах най-накрая, като за един млад шофьор да карам 40 минути в посока въобще не е лесно, най-вече когато си на скутър.
Последната една седмица много ветровито на Пукет и много духаше вятър. Това очите ми са много изморени. Много ти благодаря, че гледа този влог до край. Да, нещата в Тайланд са много по-различни от това, което сме свикнали. Коментирай какво искаш да видиш в следващото видео. Благодаря ти, че го гледа отново. Прегръщам те и до следващият ни влог.